Здравейте, приятели на канала на фирма Политоника. Намирам се в село Стоевци, област Габровска. Аз съм Панайот Аврамов. А за тези, които следят нашия канал, може би тази постройка ще им е позната. Това е къщата, която правихме през 2022 година, в края на май, началото на юни мисля, че беше. И я има на отделен клип в нашия канал. Снимаме сега в малко по-друг вид. Тя отдавна вече е завършена, отдавна се ползва като къща за гости и нашите домакини, които тогава ни бяха клиенти, отдавна вече приятели, са достатъчно доволни от нашата работа. Техните гости в тази къща също са много доволни. Специално ще отделим внимание на вътрешното обзавеждане, как е направено. Но днешния обзор ще бъде за нещо съвсем различно. То е ето тази отделна конструкция, която е пристройка към съществуващата къща, в която живеят всъщност нашите клиенти. Те са израелски граждани, които вече достатъчно време се намират в България, започват даже и да свикват с български език. С тях общуването за сега така основно е само на руски. Изказаха задоволството си от нашата работа и ни поканиха да направим ето тази веранда, която е към тяхната къща. Къщата е монолитно изпълнение. Тя е съществуваща в парцела, така както са го купили. Допълнително е надстроен втори етаж на тази къща, като основен ремонт на съществуващата сграда. И сега беше извършено строителство на тази веранда. Верандата е почти 70 квадрата с предварително поставено условие, че не трябва да има вътрешни колони, които да пречат на използването й. Изцяло наше дело и като проект, и като изпълнение. Срещнахме доста трудности. Основните бяха свързани с това, че не трябва да има вътрешни колони. Ще вляза вътре, ще покажа как сме изпълнили всичко това. Изцяло фермена конструкция на покрива. Проблема беше с закрепването и предотвратяването на така наречената хоризонтална динамика, т.е. при евентуален земетръс да не се люшне сградата в тази посока. В тази няма как да се люшне, защото там е упряна в самата съществуваща вече и завършена с изолация къща. Сега ще вляза вътре, за да ви запозная с малко повече подробности относно самата конструкция. Това е конструкцията, изцяло изпълнена от фермени елементи, 10 на брой, ако се смята и този елемент, който е долепен до самата стена на къщата и е хванат с анкери към нея. Те от тук не се виждат, може би е там във високото се вижда един от тях. Това е 11-тия фермен елемент. Там има един еркер, който трябваше да го заобиколим, избегнем или както така се казва. Ето я самата фермена конструкция. 2 горни рамене, 2 долни рамене и в долните рамене е залепен, към долните рамене е залепен и един силов пояс, който ги държи на опън. Силовия пояс е хванат с лепило клас D4 към долните рамене, прикован е с специални винтове с висока якост и в краищата са монтирани ето тези шпилки. 13,7 градуса е наклона на скатовете отвън. Не ни позволяваше повече, тъй като билото тук трябваше да закрие един прозорец, който се намира на втория етаж на къщата. Оттам дойде едно такова ограничение. Основният ни проблем всъщност бяха тези ферми, които трябваше да ги сглобяваме на друго място, където имаме пространство за тази цел. Тук не беше подходящ вариант и поради тази причина се наложи да ги сглобяваме на друго място и да ги возим оттам. Важен елемент в цялата конструкция са и тия решетки, които са направени под формата на декорация. Всъщност те не са никаква декорация, те са лепени, приковани във всяка една точка, където се
пресичат тези елементи. Елементите са 10 на 5 отделни талпички, рендосан дървен материал, камерно сушен и приковани са във всяка една точка, приковани са и към съответните стълбове, тук колони, които използваме за основната носеща част в конструкцията. И всъщност тези решетки имат основна роля в ето тази динамика, която трябва да бъде обрана от всякъде. Обрана е, няма никакъв луфт, няма никаква вибрация. Направихме тест даже и с чаша вода, която поставихме там на горната града и силно разтресахме цялата конструкция. Водата само си образува кръгчета, все едно, че си хвърлил камък в напълно тихо езеро, без никакво поглъщане на самата вода. Ето тези пана, това и това, които гледат към оная къща, дето вече е позната за много от вас. Те са най-важните в случая, защото това е най-отдалечената част от основната къща. Ето там. Това е свободния край на фермената конструкция. За да избегнем евентуалното поклащане в каквато и да е посока, трябваше тези пана да ги прихванем още по-здраво. Там имаме едни вложки под долните рамене на нулевата ферма, която излиза на нула и би могла да бъде обкована отвън с някаква друга декорация, било то OSB или декоративна решетка, която вече няма да има никакви носещи функции. Това си остава вече грижа на нашите клиенти. Това са фермените конструкции. Укрепването е доста сериозно. Тук имаме едни такива подкоси под тях. Ето в средата, между една основна ферма и двете съседни. Надлъжници имаме по цялата дължина на конструкцията. Спънато е. Няма как нито една от фермите да бъде изкълчена, както е правилно се нарече. Имаме горни надлъжници, които пък крепят горните ramена. И по такъв начин всички ферми, взети по-отделно, си запазват равнината, в която са монтирани. Обшивката на покрива първо от кофражни дъски с дебелина 25 мм обкрайчени, след което върху тези кофражни дъски има залепено и наковано OSB 8 мм, след което върху OSB-то е обмазан битумен грунт и върху битумния грунт са наковани битумни керамиди от висок клас. Наистина от висок клас, те са самозалепващи, защото при този ъгъл на наклон на самите скатове е много възможно вятъра да ги повдигне. За да не се случва това, сме подбрали такава битумна керамида, че да е предотвратен този момент на отлепването. Тя е самозалепваща се и след малко и краткотрайно нагряване от слънцето, тя вече е вулканизирана. Преди малко момчета си тръгнаха от обекта към къщи и направихме проверка на самите битумни керамиди. Залепени са толкова здраво, че няма как даже и да подпъхнем една изолационна лента под тях. А такава се наложи да бъде подпъхната ето тук, в тази част на еркера отгоре, за да може да се предотврати влизането на вода в тази посока, наклона на този скат е в тази посока, да може да се предотврати влизането на вода към изолацията или зад изолацията. Всички фуги са напълнени с материал на церезит FT101. Не е полиуретан, който да се разлага от УВ лъчението, не е и обикновен силикон. FT101 с бутилова лента би трябвало да не създава никакъв проблем по отношение на хидроизолацията на този ръб. Този ръб е най-важният. Тук ръбовете не са толкова критични, защото изолацията сама по себе си е дебела 5 см. Ние сме вкарали всички дъски, OSB-та и керамиди до дъното, до стената практически на самата къща, която е съществуваща. Ето го пространството, цялото входа е от тук. Ще има парапет, допълнително ще бъде монтиран там. Да, водостоците, ясно. Те са си 4 водосточни тръби, 2 от тази страна и 2 от другата страна. И какво друго? Да, входа, почнах да казвам, ще е от тук, а там ще има друг вход, който
ще бъде оформен като рампа от тази част на двора, където ще има паркинг. Там ще се монтира отделно двукрила врата, голяма. Колите ще влизат през нея, паркирайки тук, ще могат да си внесат всякакви неща, в това число и продукти, и ако трябва и мебели и така нататък, от това място. И в общи линии е това. Какво друго мога да кажа? Укрепи се конструкцията. Най-важното за нас е това, че тя практически не мърда. Разбира се, че ще следим във времето. Ако забележим нещо нередно, ще предприемем някакви мерки. Тук фермите, ето как са монтирани. Облепени са от двете страни с ОСБ. Ето го. Елемента на приплъзване между горните и долните рамене е избегнат чрез заковаване много сериозно, плюс заскобване от двете страни, така наречената циганска скоба, която не всички я харесват, или скоба за греда, още както я наричат днеска. И от тази страна, между долното и горното рамо има вкарана по една скоба такава. И след това приковаване има между двете ramена отгоре надолу, след което има шпилка с две геобразни планки и патентен вид, който влиза в гредата надолу. Както вече предполагам, тези, които следят нашия канал, знаят, ние никога не ползваме цели греди или колони. Винаги това са сборни такива, както ето например тази, 3 отделни талпи, 15 на 15. Гредата 3 отделни талпи, 15 на 15 е крайният резултат. Разбира се, че сме следили ликото на дървесината да е в различни посоки, когато ги залепяме. Всички са лепени с лепило клас D4. Ето къде се срещат отделните елементи, вътре се разминават, разбира се, по точно определен начин и никъде няма условия за провисване. В общи линии е това. Ето го нашия клиент, който маха. Искам да му задам един въпрос. Достатъчно време ни изтърпя. Какви въпроси? Въпрос. Тъй сам. Доволен? То, що случилось? Две седмици работа и доволен. Ето, той даже се опитва и на български язик да изкаже това, което мисли и пред това успешно. Малко. Да, малко. У тебя какие-то рекомендации к нашей бригаде есть? Много, но это не формат видео. Все равно, спасибо. Мы давно уже с тобой друзья, да. И я не считаю, что ты наш клиент. На как самом не деле. считаешь? Нет, я тебя клиентом... Я не только клиент. Я тебя клиентом давно не считаю, но толкова на руски, уважаеми приятели, това е за сега. Надявам се, че още такива обекти ще имаме, които да можем да покажем нещо нестандартно. За нас наистина това е нестандартно. Супер нестандартно. Да. Но главное, что моя жена доволна. Да, главное, най-важното казва, че жена ми е доволна. Ну, Миш, спасибо. Спасибо тебе огромное. Еще раз спасибо, да. Все великолепно. Очень тебе благодарен за это. Всичко добро, уважаеми приятели. Ще се видим отново.